много благодаря на всички вас, които гласувахте за мен. За мен това е изключителна чест. Наистина е било много оспорвано и искам да поздравя и Кубрат Пулев, защото той е един изключителен спортист и също на него желая много успехи за предстоящия сезон. Благодаря ви още един път. Да, и аз ти благодаря. Господин Жеков, заповядайте, имате думата. Огромна благодарност към всички, които са гласували за Александра. Това е много голямо признание за нашия труд. Най-вече и показва големия ви интерес към нас, което дори малко ме изненадва. И не знаех, че Кубрат е бил така най-големият ни съперник. Изключително го уважавам като спортист и се радвам, че Александра успява да спечели. Наистина успехът беше много голям в Тело Райт и ние много му се радвахме и очакваме и други такива.